Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Хората много често се изживяват и се усещат като жертви на всичко това, което се случва около тях, в живота им, събитията, случките, другите, с които взаимодействат, без да си дават сметка, че всъщност основата, фокуса, точката на всичко това се намира вътре в тях самите. Настанявай се удобно, защото днес ще си говорим по една изключително важна тема, която ще ти позволи да осъзнаеш още малко по-надълбоко процесите и всичко това, което се случва и което гради и което създава твоята реалност. Защото всичко това, което преживяваш, всичко това, което се случва около теб, е нещото, което си привлякал към себе си благодарение на твоите очила или благодарение на твоя филтър, който си сложил. А филтъра е този, който пропуска към теб определени събития, хора, неща и случки, които идват в живота ти. Какъв е филтъра, който слагаш за самия теб или какви са очилата, през които гледаш, това е нещо, което зависи изцяло от теб. И то се определя от бленда от твоите дълбоки вътрешни убеждения. Такива, каквито са твоите дълбоки вътрешни убеждения, това е нещо като твоя вибрационен подпис, като твоята вибрационна матрица, с която след това ти създаваш онова, което се случва навън от теб. Как точно се случва това? Много интересна тема, нали? Знам, че ти е изключително интересно, но продължаваме нататък. Оказва се така, че огромната част от нашето несъзнавано, което наричаме подсъзнание, което определя много по-голямата част от самите нас, както сме говорили, съзнанието и подсъзнанието си ги представи като един айсберг. Ние виждаме само една 15-та част, само върхът на айсберга, когато погледнем отгоре, но когато погледнем отдолу, осъзнаваме каква огромна част стои в невидимата от полезрението ни част. И именно тези невидими за нас, невидими за полето ни, много често за неосъзнатите хора, разбира се, говоря основно, части от нашето подсъзнание, несъзнаваното, както го наричаме, всъщност се оказва, че това са тези фактори, които поставят нашия филтър, който в последствие филтрира какви именно неща ще навлязат в живота ни, с какви именно неща ще ни срещне живота, с какви хора ще ни събере живота. Защото всичко е вътре в теб. Или казано с други думи. Прекрасно и слънчево същество. Вселената винаги ти казва да. Вселената винаги ти дава окей. Вселената винаги ти дава зелена светлина. Онова, в което вярваш, Вселената ти казва да, да, да. Всичко, което присъства в теб като твое дълбоко вътрешно убеждение, изгражда твой филтър, който се превръща в точката, която изпраща информация и благодарение на нея ти получаваш още от същото. Много е важно да ревизираш какви са нещата, в които безпрекословно вярваш. Нещата, които дори не подлагаш на съмнение. Света отива на зле, хората са лоши, хората са използвачи, хората все по-малко ме разбират, аз не ставам за нищо, нямам стабилен гръб, който да ми помага. Всички тези неща, в които безпрекословно си убеден, се превръщат в последствие в твоя филтър, който започва да пропуска определени хора, събития и случки. И когато ти вярваш, че хората са използвачи, че хората са лоши, че стават все по-гадни, че все по-малко се интересуват от истинските взаимоотношения, ти поставяш именно този филтър пред теб, който прави така, че започва да ти доказва именно това твое дълбоко вътрешно убеждение, в което ти вибрираш непрекъснато. Защото дълбоките вътрешни убеждения са една вибрация константа, една вибрация ISO, в музиката се нарича, когато има константен звук, една вибрация, която непрекъснато се излучва от теб.
И твоите вярвания се превръщат в онзи фокус, който придърпва към теб всичко онова, в което ти толкова безпрекословно вярваш. Ако пък аз ти кажа точно обратното, ако ти кажа, че нещата отиват все по-надобре, хората все повече стават осъзнати, хората все повече започват да се учат, да обичат себе си, а това им помага все повече да обичат и другите. Ако ти кажа, че моята реалност е точно такава и пълна с точно такива хора, ти ще ми кажеш, да де, ама моята реалност е различна. Да де, слушай ме много внимателно. И двете реалности са напълно реални. Моята реалност не е нереална, само защото ти не можеш да я видиш, само защото ти не си сложил подходящия филтър, който да те настрои към точно тази реалност. Моята реалност е също толкова реална, колкото и твоята. А разликата обаче е в филтрите, които ние избираме да поставим пред нас. Или казано с други думи. Ако сложиш черните очила, Вселената няма да ти противоречи, тя ще ти показва света през тъмните си краски. Ако избереш да сложиш други очила или друг филтър, който да излъчваш от теб, Вселената няма да го подлага на съмнение. Между другото, това е едно от нещата, които малко са ни объркали, когато сме били деца. Защото нашите родители обикновено, когато най-много сме плакали, те винаги са се притичвали на помощ, така че да ни помогнат и да направят нещата така, че да бъдат добре за нас. И това е нещо, което когато пораснем ни обърква, защото Вселената, тя няма как да прецени дали нещо е добро за теб или не е добро за теб. Тя е напълно неутрална. Тя просто приема вибрациите, които излъчваш, и след това ти връща още от същото. Тя не слага пред себе си някакви неща, като това е добре за този човек и аз ще го направя за него, а другото, което този човек си поръчва, аз ще му го спестя, защото той дори не осъзнава какви неприятни неща си причинява с тези вярвания, очаквания и настройки, които има към света. Вселената винаги ти дава окей. Всичко това, в което вярваш. Аз мога, аз не мога. Аз съм достоен, аз не съм достоен. Сега на семинара ни имаше едни много сладки такива убеждения, които хванахме. Всички свестни хора са женени за хората, които търсят половинка. Това убеждение, о, стоп, не ми казвай какви хора идват в живота ти. Аз вече знам. Ако ти си уверен, че всички свестни хора вече са женени, аз знам какви са хората, които привличаш в живота си. Те са женени. Ето така работят нещата. Както си настроен към света, така света ще ти се представи. Както си настроен към хората, така хората ще ти се представят. Както си настроен към приятелите си, така приятелите ти ще ти се представят. Както си настроен към самия теб, така качествата, които ще показваш, ще бъдат адекватни. Твоята настройка, твоите дълбоки вътрешни убеждения са филтъра, който пропуска определени неща и събития в твой живот. И повечето хора си казват, да де, ама ти мислиш по този светъл начин, защото всичко около теб е наред и хората около теб са светли и света ти е прекрасен. Точно обратното. Понеже мисля по този начин, затова света ми се представя по този начин. Ето това е голямата разлика. Ето това е отношението да не избереш да бъдеш жертва на някакви обстоятелства, а да избереш да ги създаваш. Да избереш да създаваш света си, като създаваш света вътре в теб. Ако започнеш да създаваш света вътре в теб през вярата, в светлото, в доброто, какво е нещото, което повечето хора в България сме абсолютно уверени? Били, може би, някой от нас. Че когато си добър, всички останали едва ли не се възползват от тебе и ти винаги си прецакан. Добрите хора винаги са прецакани.
Ето ти още едно такова безумно убеждение. Много добре знам какъв си ти в живота си, ако това е твое дълбоко вътрешно убеждение. Ти ще бъдеш прецакан и Вселената ще намери всички начини, ще се промушва по всякакви възможности, така че да ти го доказва и да ти го показва. Защото това е, което излъчваш от теб. Това ще ти се представи и в живота. Вселената винаги ще ти даде да. Винаги ще подкрепи онова, в което вярваш. Винаги ще го усили, винаги ще го направи още по-голямо, още по-широко. И ето в този ред на мисли е много важно да си кажем именно това, което много хора предпочитат да се самозаблуждават или да позволят на някой друг да ги заблуждава. Не съществуват онези методи, при които просто като штракнеш с пръста, просто като прочетеш една книга, просто като научиш една техника и живота ти изцяло ще се промени. Да, той ще се промени много. Той ще започне да се променя към добро. Но истинската промяна в живота се случва само през промяната във вътрешен план. Нищо повече. Няма как да въздействаш на външните обстоятелства. Няма как да ходиш и да подреждаш някакви външни неща. Аз знам, че си опитвал да го правиш. И аз самата съм опитвала много често да го правя. Нарича се контрол. Обаче контрол не над самия теб, а контрол над хората и обстоятелствата навън от теб. Отиваш там и започваш да подреждаш някакви външни неща. Взимаш едното, преместваш го на друго място, взимаш другото и така осъзнаваш, че колкото повече се опитваш да преместваш, да пренареждаш външния свят, толкова повече той се обърква. Защото онова, което е важно да пипнеш и там, където имаш истинската сила да пипнеш, се намира вътре в теб. А да пипнеш вътре в теб е нужно време. Обаче си струва, защото всяка малка финна промяна и вътрешна настройка, която направиш във вътрешен план, в посока към светлината, към доброто, към лекотата, толкова повече света навън от теб ще започне да се подрежда като с магическа пръчка, именно според нещата, в които вибрираш във всеки един момент. Защото всяка нова вибрация ще се превърне в онзи филтър, през който ти ще можеш да виждаш новата реалност, която се представя пред теб. Реалността е онова, което излъчваш от теб. Не ми казвай, да, обаче аз живея в реалността, да, обаче аз виждам какво се случва около мен. Да, и аз живея в реалността. За добрите хора реалността става все по-светла и все по-добра. За лошите хора реалността става все по-злобна и все по-неугледна. А света, в който живеем, е един и същ. Обитаваме една и съща държава, движим се в едни и същи градове, ходим в едни и същи магазини и по едни и същи улици, но всеки вижда реалността спрямо филтъра, който е сложил пред себе си. И отново, напомням, филтъра е системата ти от вътрешни вярвания и убеждения за това какъв е света. И ако когато си бил малък, си бил подвластен да приемаш и да попиваш вярванията и убежденията на авторитетите в живота ти, на твоите родители, учители, наставници, сега вече имаш право сам да избираш твоите убеждения. Защото как да промениш реалността си, като пипнеш вътре в теб? Как да пипнеш вътре в теб, като на първо място осъзнаеш, че нещо в твоите вярвания трябва да бъде променено? Когато първо пипнеш такова дълбоко вътрешно убеждение, в момента, в който си го хванал, то вече е неутрализирано наполовина. Кога се създават дълбоките вътрешни убеждения? Кога се създава тази система от ценности при повечето хора? Основната част, основната съвкупност от дълбоки вътрешни убеждения се създава именно в ранната детска възраст. Тогава, когато сме били като попивателни, тогава, когато всичко, което е ни облъчвало като
чувства, като вярвания, като убеждения, които са ни казвани, като думички, като приказки, постепенно започва да се наслагва вътре в нас, докато започне да се превръща в самостоятелна система от вярвания, която в последствие работи сама за себе си. Или казано с други думи, системата от вътрешни убеждения се формира, когато не сме били особено осъзнати. В ранна детска възраст, когато не сме имали възможност да се съпротивляваме. Да, точно така. И всичко това отново усещам хора, които са жертви на системата си от вътрешни убеждения и казват: да, аз не съм виновен, че моите родители са ме убедили, че парите не растат по дърветата, че хубавите ябълки прасетата ги ядат, че света е лош, агресивен, неприятен. Да, така е. Ти не си виновен, но имаш правото да вземеш нещата в свои ръце. Ето това е огромната сила и огромното право на свободна воля, за която говорят повечето учители. Правото на свободна воля да вземеш живота ти в твоите ръце. Ето това е голямата сила. Да откажеш да бъдеш жертва на стари обстоятелства и да започнеш да шлифоваш теб. Кой ще ми каже, че няма силата да шлифова вътрешната си същност? Или може би поредното оправдание? Или може би поредното обяснение, защо нещата не могат да се случат? Обаче ти напомням, всеки път, когато си кажеш, нещата не могат да се случат, това на мен няма да ми се случи, това за мен няма да работи, точно това е филтъра, който слагаш и който ще започне да пропуска неща и събития, които да ти се случват. И ти ще намериш всички доказателства, които са ти необходими за това, че ти това не го можеш, че това на теб няма да ти се случи. Малко като параграф 22, усещаш ли? Защото Вселената винаги ти казва да. Вселената не ти се съпротивлява, тя е неутрална, тя е като едно огледало, тя откликва на всичко, което й покажеш в огледалото. И когато в огледалото й покажеш тъмната си страна, тя ще откликне именно на това, на тъмните ти вярвания и настройки към света. Когато започнеш да променяш образа в огледалото, тогава онова, което ще се случи, е, че ти отново ще получаваш да, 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 да. Вселената винаги ти казва да. Вселената винаги подкрепя твоите вътрешни убеждения, напълно неутрално, без да ги филтрира, без да ги променя. Или казано с други думи, всичко е в твоите ръце. Ще завърша днешната ни среща с една много-много красива притча за двама ученика, които страшно много ги дразни от техният учител, защото той пък знаел всичко този техният учител и те били готови на всичко, за да му покажат, че той не винаги е прав и че не винаги толкова много знае, колкото си представя и колкото другите хора го виждат. И за да докажат това свое твърдение, единият от тях взел в ръцете си една пеперуда и си казали така: ще занесем тази пеперуда при нашият учител и ще попитаме: учителю, жива ли е пеперудата в ръцете ни или не? Ако учителя каже, че не е, просто ще отворим ръце и ще пуснем пеперудата да излети. Ако учителя каже да, тогава аз лекичко ще смачкам пеперудата и ще му покажа, че той отново не е прав. Хитър замисъл имали двамата ученика, отишли при своя учител, единият сложил пеперудата в ръцете си, задали въпроса и казали: учителю, имам пеперуда в своите ръце. Понеже ти си този, който знае абсолютно всичко, искаме да ни кажеш, жива ли е пеперудата, която удържа в ръцете си или не? Учителят погледнал двамата ученика и им казал: всичко е в твоите ръце. Всичко е във вашите ръце. Всичко е в твоите ръце. Защото Вселената винаги ще ти каже да. Въпросът е кое ще е онова, което ти ще избереш да излучиш от теб. Вселената винаги ще подкрепи, винаги ще даде зелена светлина, винаги ще ти каже окей на всяко едно нещо, в което вярваш и в което избираш да вярваш. А това е нещо, което е в твоите ръце.
А това е нещо, което зависи от теб. И понеже аз съм човека, който изключително много се вълнува от въпроса, добре де, как да променим тези дълбоки вътрешни убеждения, които се оказва, че всъщност управляват нашата реалност. Те я творят, те я създават. Да, прекрасно и слънчево същество. Независимо дали го вярваш или не. Независимо дали някой вярва в това или не. Той сам твори своята реалност. Разликата е в това, че има два типа хора. Едните хора са тези, които избират да творят реалността си осъзнато. Осъзнато. Наблюдавайки себе си, осъзнавайки своите схващания, цялата система от дълбоки вътрешни убеждения и филтъра, който поставят пред себе си и в живота си, другите просто го правят по инерция, по случайност, напълно неосъзнато. Ето това е разликата. Как да започнеш да пипкаш тези дълбоки вътрешни убеждения? На първо място, като ги хванеш, на първо място, като осъзнаеш, че те съществуват. Как да ги осъзнаеш? Не винаги можеш да стигнеш в дълбините на несъзнаваното. Това е едно от сложните неща. Но когато видиш какъв е света ти, ти вече знаеш, че то е точно отражение на това, което са твоите дълбоки вътрешни убеждения. И ако имаш някакви неща в живота ти, които ти убиват, обърни въпроса навътре към теб. Какво е онова, което провокира винаги да ми се случва така, че хората, които срещам, ме предават? Може би аз не вярвам в хората, може би аз не вярвам в доброто в хората. Потърси на обратно пътя. И разбира се, уникалните медитации, защото най-добрият начин да правим тази нежна, естествена подмяна е когато сме в алфа честота на мозъчните вълни. Затова толкова много чудеса са направили тези практики в живота на хората. Сега на последния ни семинар такива невероятни неща ми разказаха хората, включително за едно момиченце, което в продължение на много дълги години е страдал от хранително разстройство. От 3 месеца работи с медитацията за храненето и вече е започнало да се храни нормално. Направо настръхвам такива невероятни неща. Излезе едно невероятно същество, една дама, която каза, че е била 84 кг, а тя е 1,50. И в момента, в който е навършила 50, просто е взела решение, че до тук е бил неосъзнатият ти начин на живот. И от тук нататък тя ще избира как точно да живее. Толкова вдъхновяваща жена. В момента, ако я видите как изглежда, с танци, с медитации, с положителна промяна на себе си, на настройката си към света, не мога да ви опиша как изглеждаше тази жена и с каква енергия разказа на всички нас за своята история невероятно. Да, медитациите правят чудеса, защото те именно имат силата в алфа честота, директно да посяват в подсъзнанието тези нови убеждения. И тогава хората си казват, събуждам се, дори не си спомням какво съм медитирал, обаче усещам как изобилието започва да потича в живота ми. Да, има начин. Не си жертва на твоите дълбоки вътрешни убеждения. Дори и те да са се формирали голяма част от тях. Някои се формират сега, внимавай много. Всички неща, които са около теб и те бомбардират. Да. Вселената винаги ти казва да. И Вселената винаги откликва на новото място, където поставяш вътрешната си същност, вътрешната си система от убеждения. Така че всяка промяна на теб си заслужава абсолютно безрезервно. Защото всичко е в твоите ръце. Защото можеш да избереш да пуснеш пеперудата, можеш да избереш и обратното. Каквото и да направиш, ще получиш да от Вселената. Тя ще подкрепи всеки твой избор, без да го подлага на съмнение, без да го филтрира, без да го модифицира. Сега си ти наред. Какво е онова, в което избираш да вярваш? Че живота е прекрасен, че хората са светли, че има и светли хора. Разбира се, че не всички са светли. Онова, което избереш да вярваш, е онова, което ще оформи и днешният ти ден,
и живота ти и реалността ти. Онова, което в последствие ти ще наричаш моята красива реалност. Ето такава ти пожелавам да бъде тя. Беше ми изключително приятно отново да бъдем заедно. Сега, лекичко повдигни сърцето, лекичко повдигни брадичката, само половин милиметър. Гримирай се с хубавото си настроение, обличи се в радост и добронамереност и живей точно днес един много магичен, много вълшебен, медено прекрасен ден. До скоро!